Може по средата на Айде да му честитим рождения ден. Огън. Опа. Нищо, ще залепим. Кале. Да го намерим, вече няма да са нищо става. Ей, там вляво. Още вляво. Лена. Ето го. Аз една си помогна. Там моя дета малко попълни. Чак надписа се оплаши от бомбардировката. Айде! Айде, честит рожден ден! Защо бягаш? Измихме му! Учи се. Не се е отървал! Давай, сега е момента! Има ли още, давай! Много яко би са между. Какво? Много яко. О, розова.